Е, маляци, е тук, ма постригаха брадал. Линията, линията, чакай. Е, това хим ще ми го направи Симо. Обирането отстърника цяло ми го направи Емо. Това също ми го направи Симо. Ай, че обръснем, виждаш се направи. А, ние бе. Ще пръчам на поляк. Но съм много добре. Много ми ходи. Нали? Добре съм. С едно, че съм хубаво на барбар, наистина. Светкавицата, бъй, аз как да я видя, яма снимай, моля те. Ай, добре. Оу, шит. Чакай, чакай, обърнете. Малко е изпробявана тая. Това на комунизма, бай. Чакай, чакай, дърата снимам на всякъде. Ето къде е кикшчето. Виждачката, details. Та черта хвай. Мега рандъл. Да, чатата много отваря между другото. Тя да направи пак хубава тази черта. Колко по-хубава? Бе, той целия вкус ми бъде. Не, този не е тук. Не, по-добре тук, че го отцапана. Чакай, чакай, само чакай. Ева, ева, чакай. А той няма пада коса, ме, бе. Ма, вик са има повече усещане. Това има голям дървар. Не може ми файни голата. Уи. А, добре, е да, добре. Да, и се изтънява на края. Да, и се изтънява на края. Какво? Ти я се видя. Аз какво съм? Добре. Малко е разшири тук, ама каре. Ама ярко са. Да. Но не съм нищо от мене, брат. А, ама какво? Ай ще правя тази, тази се каже, ще направим. Ама чакай, чакай, искам да я видя. Моля се си тако? Не, не. Много ли елеш? Ай, не, добре, добре бе. Добре, чакай, е, реално. А, да, той ще се научи ме хай бутеш. Ай, скажи само тригон чулуния. Не, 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 стане прекалено. Ай, ма прави тази черташни, не около те, брат. Аз си го сбрикай. Трябва те да се реши малко. Станах като Илян, бе, брат. Пиво ви на жанката, докато го бръснах. Жанка певица. Той винаги кой така черчи. Не, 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 добре са, бе. Я? Не, добре. Не, добре. Яко се слива с това за ти. Не дариш, ще има... А, да, да, да. Това беше идеята, бе. Бе, да, не съм. Салчам. Е, да, да. Почва от тук и продължава. Така, да. Като се иска да почнеш си направя, някак брадал сме най-добрите. Честно, наистина. Да ходиш брадал. Ай, сега стоиш. Ти можеш да, аз това ще сега да ме оправиш. Да движим. Няма смисъл вече, май. Дай да снимем, ей, тук виж примерно, виж ти как се наредили някак. А, Жанка махни са. А, да му така ми е много... Имблематичен. Да, но това е, че... Кой са кива? Който е нов, манячките, нова така френски. Ти виж, той обръсна по-лучка. Ето да, той малко обръсна. Ето и стик. Ти си на горе. Да, може я как хубаво, тя продължаваш ето. Смека бе става, стрей, стрей, стрей. Той ти е махнал лично. Защото Емил. За снимките само. Ето. Зал, виждате ли си, че се обръснеш? Това беше. Да не се ли малко там от тук? Не, не, не. Чрез другата пак, сега взел. Ето, виждате те в края малко. Ето тук, виж, може ето тук да му ги срееш. Не, не, не. Виждате, че много си ги харесвам. Бри, как сте, бе, бе, припарирал, бе? Да не мога ходи ревище, човека да ме е по-спокоен. Ей, това беше това горе на Байрон. Ей, това е яко. Как прибрал, прибрал ми му очи си. Не, да, аристократиче. Ама виж, не дава му маха, па. Да, е ще... То по-добре да не се махна. Да, ще го карам вътре. Да. Аз не съм си ги махал никога. Да представя, защото ще клифа. Как е да чисти клифа с никога? Това стана яко, добре се получи. Нали? Мисля, че имам най-добрата причина, която съм справил някога до сега. Между другото, не е лошо никога. Мисля, ние до сега имам позитивно. Добре, смятате, бъде това пак ти комплимента, че който е постръгвал до сега. Не, да направим това. Квартал, че не виж какво за 5 лева. Жан! Какво правиш? Сам! Остава броните са жили от 20 години. Я си ми тази стонко. Не, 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 не,
Да, ще се оттам. Тук нещо към депода. Но е лак автофокус, ме? Да, автофокус е скандален, брат. Не си това биш, махам го, аз. Бахт. Махам го, аз. Махам го. Махам го, аз. Ми аз мисля, че с тази камера ще снимем клипа, брат. Това има по-добър автофокус от сева на стройката, брат. Погледни, гледай. Виж, виж ръката, брат. Жан. Гледай ръката. Какъв то мах отгоре. Жан. Много е бърз, бе. Какво е това птиче гнездо отгоре, бе, Жан? Това да не ти е от расите нещо. Това не е от Уинда. Това колко пари го взе тази камера? Гледай, 6. За толкова пари GHP-тица са с 3 обектива, бе. Колко? Не, GHP-тица за толкова пари може да вземеш без проблем. Да, да, 6. Втора камерата, иначе, аз взех с една бачкери. Гледай, че може да вземеш за 1000 лева. Да, приятели. Подместихме се на сянка, защото много... А? Това е млякото ли? Да. Ето тук вътре в магазинчето. Жената е много добра, обслужването е на топ ниво. Това мляко нещо преебава. Не мога да го такова. Това сме такива. Ало, ти са лежит. Няма това една в тях. И това пак е също. Ама крави ли ти? Не, това е такова от ядки. Да. Но са ми воднисти май на мене. Воднисти са доста, да. Да. Кво си пил? Е, водни си за посравление с домашно. Кокосовото е отвратително. Да, бадемово съм пил. Ама ростици ли суров бадем? Ростит бадем е брутален. Я не помня вече, брат. Това е за бъсфет. Какво каза? Много пише. А, цежи си, да. Правим една следобедна закуска. Правим на гимбал, бе. Зато я налог, брат. Не, ще малко съжда. Пластмасов, иначе, ец. Да, я затворя тук, брат, аз ще имам. Не, да влиза въздух, аз затова я оставях. Тамън да става течение. Представяш толкова, ако знам. Аз знам, че ако пръднеш и се урниш едновременно, да ти се пръскат бъбреци или нещо такова. Е? Това са от тия мито, не да успър. Да, бе. Филмар. Аз съм ти рал дет някой като човек, калкат малък и цял жълт камъш всичко. А пък разбираш на 30 години, че не е вярно. Ти пукаш пръсти, като стариш, брат, си имаш паркинсон, като брат, я са. Еми, има нещо такова. Ако дърчеш дъпка, няма да имаш мустак, брат, я ще внимай, че дърпи. Ало, а да, пък ти ли го знае кое? Не знае, да. А палиш роден вечер, са накакаеш. Те ли? Ама, покука не си го фърна вечерта. И не трябва да ми теш с тази работа. Що, покука? Ще си фърнеш късмета. Май бе, ти ще го спазвам до края. Между другото, това има логика, защото вечер като чистиш, мел, късмета ти е лош. Да изхвърлиш нещо, което ти трябва. Да, между другото. Да, малко късмета ти е лош и го изхвърлиш, за да стане добър. Не, ти имаш добър късмет, брат, си го хвърляш. Ти ако мислиш, че имаш лош късмет, ти е твой проблем. Това е майндсет, брат. Да. Яко, ама. И фърляш кука вечерта, за да може да дойде добрия. А, ти са тунай деца брейкот ли, бе? Може би ако имаш, може би ако имаш кофта у вас. И без иска ще изфърлиш вечерта и на другия ден ти направя такция. Е, да, изкарал с късмет, наистина, голям късмет. Да, да. Имаше и ние единички, които не са късаха, само че като се изтърка, защото бяха скейтърски, като се търкат и отдолу, както са били, стават червени. А имаше едни и същи единички, де се чупиха като яйце. Следеш се дете колко като корабен ще брат. Ще подаваш кем? Не, отказвам. Кво? Има ли вегетариански сандвич вътре? Май няма, нали? Има всякакви кифли ми. Да, има сега круасан вече, не мисля, нещо кашкавал, че с майонезка. Да, не съм много такова, да отворя, мисля, сигурно по някакъв време ще трябва да ядем. Трябва да ядем, да. Ще поръчам преди от отваря до края. Мале, ние отваме на родата на място. Кое? Еми, в Синовград, аз там съм израсла. Направо, аз винаги даже като минаваме, примерно на плаща, ако видя от пупката за там, става хубаво. Аз никога не съм ходил там, за да бъде. Най-яка квартал за мен. Там съм израсла. Мега спокойно. Вече съм ходил на Аксаков, сега ще ходя на Синовград, съм топа. Това е варна вече. Аз даже преди няколко, преди година реално, като точка започна там локдауна, заведах, защото ние хорихме да таковаме на... на мощето горе. И аз ги заведах до вкъщи, там се оказа, че даже вече не ето други хора и прескочихме. И разведах цялата къща, да, аз не знаех, че имаш хора, защото той да прави. Да, да, като то аз съм го правил това вече. Мале... Ама там като в Аксаково ли е такова направено всичко? Не, аз Аксаково не знам какво е точно. Където Пинко ли живее в Аксаково? Да, да, много е яко. Такъв тип обаче, много е яко, защото буквално както е Варна, тук е в град на 10-15 минути, е някакво мега близо и в същото време си по-далеч, да, към природата, да. Какво си е такова? Не си баш в гората, Аксаково е по-такова баш гората, което ще е супер яко. А там е по-скоро като квартал, такъв по-далеч. Ох, извинявай. Той се чу нещо и за това се забърка. Симе.
Не, паста за. Тук трябва да окусим тревичката, нали? Казах, ще мидат гости до вечера. Много, много важни от парламента. Само престилки и якичките. Какво откажеш, бате? Да. Еми, фащай се, ако можеш, че то няма много време. Няма много време, да. Пък не иска. Да, бе, няма проблеми. Само си почине малко и в една цигарка. Не трябва да се поте за гости си. Някак. Ти вече си потен, бе, пич. Не си върши добра работа, бе. И ще има в костюм. Не, е, това е любимия татус не има. Това ми е любимия татус. Те ли, на тебе ли? Аз как това ми е любимия татус не има и ти викаш това ми е любимия татус. Да, това ми е, да. Как така ние, бе? И аз трябва да се направя. Най-яки от всички. Аз трябва да се направя Барт. Барт? Да. Яко е. Да се допълвам. Ти трябва да се направиш Марч. Що? Защото такова мрънкам като жена. Ес, не. Не е вярно, е. Не е вярно. Просто съм с други разбирания. Хората в днешно време са много празни. Аз съм висок, бе, брат. Чакай. Аз съм 1,83. Нали така е, може? 1,83. Не ме се скача. Колко си? 1,83. На бибича. Е, генста ще. Дай още един път. Е, валя, още един път. Е, бах малко, ще изваля раунд. Нагоре, нагоре. Ще изваля раунд. Дай от другата страна, дай от другата страна. Сменяме позицията. Ето, какво аз валих топката, нямаме да фърля един път ли? Ец, много слаб. Е, да. Ти утли си. Ец. Ко ще изстане? А? Ко ще изстане? Ето, аз качвам с моята. Как уж? Ец. Ай, 20 лет. Е, няма. Изгуби 20 лет. Бе, аз ще държа две електронни цигари в мен, аз съм бах, че уря. Нека се напоказвам малко Jordan Moves. Опа, минава покрай мене. Е. И остава топката. Да. С него. То това е най-големия трик, бе, от. Не знаеш ли? Четири. Ти, желязи, лъч. Е. Той викса на едно бърз човек, това знаме филма. Пък е ме много майстрата. Поетята се мамек. Да, нещо пак топка. Виж кога се му чужетка скочи. Да, отива на задя направо. Ние стъпах на къде. Ай, 21. Ай, ма съм много добър. Стрелят си, да. Ама на американско или нормално? Не знам, аз не гръзвам. Ай, на американско. То кое е, каква е разликата? А. Сега, снявам. Дай бързо. Аз фърлям, ако ни вкарам, два пъти са там, се борят за топката, аз стоя така. Тук и смениш, които ще играем. Ще играеш ли? Да, бе, как бе, аз съм много добър. Сержанката. Добре. Ей, учи там, да. И цака не може това. А то какво, какво, какво? Аз искам преди да се почнем там да хвърля само на пътя между дърите. Ей, хвърля. Да, мега агресивното такова. Бам, направо. Как толкова, какви са правилата? Голямо желание да заиграем. Тото така, като не можеш още повече да се играе. Как съм сега, ако видиш от вас и без контузия така? Да. О, директно да. Пак ще не се играем, а сега не съм се играем повече. Те, сега виж, ако вкарам, една точка за мен играем до 11. Ако не вкарам, трябва да играете едно в едно, аз стоя от тук. Ако някой ме е тук, мен мога да му взема. Какво играем? Снимаме, да? Играем? Здравейте, приятели. Ма то много зумва като колкото си пусне 4K от много зумва. Да, защо така зумва е? Ма то не е само 4K, като снимаш на 1080. То в момента на 1080, нали? Не, на 4K. А, те ли? Въй, трябва да говоря на 1080. Ама не, то проблема според... Ей, бах ти якия кадър. Проблема според мен е в това жан. Че си пуснем стабилизацията. И като пуснеш стабилизацията, според мен така затова кропва. А, въй, дали бе? Ако е спреш, мисля, че няма кропва. Пробай. Я, моля, пробвам и как? Пак зумба. Пак зумба. Майка си, бабоко. На някак се, тук сме на някакво място и аз не знам къде точно. Няма ви казвам какво правим, защото е тайна. Да. Бе, тук предния път, знаеш какво става? Вратата се затваря. И ние си мислим с Семил, че няма как да се отвори, докато ти е такова дистанционното. И такова вече той се мъчи да отваря, не може да отвори, накрая идва маста. Мони, ти в същия момент са като копчето, аз съм като отварям, си научава да се отварям вратата. Дай, той мислиш, че той... Да. Се набил мазен филм. Мазен филм с набил към въебах силата направо, клико става. Жанката, бе. Това сигурно, защото майка прави йога, брат. Ес. Препода. Праща ми енергия. Какъв си от? Трябва днес. Трябва да почна и с йогата, ще ми се оправи всичко. И рамо и всичко, но няма да направя релеф, няма да направя с него. Тай ха ха ха, хай ха ха, ко как так ха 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 ха, после вл
ходи за жанката и ха-ха-ха. Смия со на банката, ха-ха-ха. Заприбирам пачката и ха-ха-ха. Как така, ха-ха-ха. После влиза жанката и ха-ха-ха. Ако нема кефиш, ще заправиш, махам та. Ако имаш гъс, си си яка, значи факам та. Не мерси, не се връщам в тия дни. Ся мегам на отриви и на дръпка дърбам чи. На паскет направен, но удовлетворение. Ще гърмим за напред, няма второ мнение. Чао! Чао! Чао на полудивчаници, ец! Снимаха е тази кола и сега не знам, що толкова се снимаха, какво има. Ец. Окей, ще да видим. Да, какъв е проблема? Да отпараме колега да видим под капака какво се случва. Ец. Аз ние сме цяло от пичо, правиме колата. Бой, той тук е яка пуста, виж. Да, ето на всяка е. Тук е цялата улица е пуста. Там долу е много яко и паркинга е яко. Вей, салпата ми направи. Салпата ми направи някакви работи и вече виж не ми такова. Не салпата, Симеон. И вече не ми кропа. Аз всъщност те разбереш. Аз влязах да си взимам. Ходят ли ми така раз, те както съм си ги оставял в момента напреде? На ще отсваля долу или да си ги поддържа както бяха по предния начин. Е така, на малко по-голямо разстояние една от друга. Оп, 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 е така. Не знам, много се чудя. Веско, като ми стигна раз и последния път и по някакъв начин ми паднаха такива много странен начин. Даже мисля да си ги връзвам. Защото сега лятото и без това е много такова. О, ес! Оправих си го това. Motherfucking gangster shit criminal. Не, тя много се изморява, че казах ми се сега. Виктория, утре кога сме на лостове? В колко часа? Към 5-6. Ма в четвърта? Да. Ай, този път ще пиша. Този път го правя. Ставам най-големия. Там е такива нисички лошата мънкат за мене. След цял ден в колата. Е много хубаво се разходиш. Ма много яко клипче маеш тази. Да, сме, да, местна. Но бе... Той на тебе мега яко. Спортната алея е супер дълга. Бе, спортна алея има. Спортна алея е супер дълго място, дето си купля. За бягане лета, такова, Не е колелета, каквото искаш и морето напълно е отворено, се вижда. И има и такива направили с почта. Да, аз ще казвам, това не е ли хоризонта, в който го поръча храници, да седнем тук направо. Ами... Благодарим. Добре, супер. Благодаря. Е, като взе, че сме свежи маняци, направо веднага ни казват къде да се иде. А пак аз съм на мекичкото и без това. Ще тя стулови. То не е много меко като цяло. Ай сега. Претенции. Майде, хапваме нещо е тук и след не знам какво ще правим. Ще се включим, ако има нещо интересно. Peace and love. Кърджока е. Ай, маняци, това е всичко от влога. Абонирайте се за канала, използвайте моят код в www.feocigari.com Jan10. Ако някой иска да рекламира нещо във влога, може да ми пише на имейла или в Instagram. Отговарям, ако е за първи, но добре знаете, gangshit, левшит. И да, този звук е така от Златио. Ами, не ма си помпи, бей от тук. Той помпи матрака. Е, да. Ай, маняци, така. Синдром на дефицит.